Следва пазарният коментар на доктор Магдалена Иванова, главен редактор на сайта BloombergTV.bg. Ще обсъдим водещите пазарни движения и събитията, които ги провокират. Здравей, Маги! Здравейте, колеги! Какво е настроението на пазарите в последната седмица на януари? Това, което наблюдаваме в момента е, ако мога да го обобщя, са по-скоро смесени настроения на пазарите и то под каква форма. В Азия повечето индекси така се търгуваха на отрицателна, бяха на отрицателна територия. А това, което виждаме в началото на сесията в Европа, е точно обратното. Преобладаващи положителни настроения. Основните борсови индекси в региона отчитат ръстове. Разбира се, във фокуса на инвеститорите и това, което следят, е ситуацията около коронавируса, напредъка по отношение на ваксините. Вие споменахте в новините с ситуацията около AstraZeneca. В същото време във фокуса днес и така отблизо се следи и търговията в Италия. Има очаквания, че Конте ще подаде оставка след днешното заседание на правителството, така че погледите са насочени и на там. Ще видим как ще отворят и щатите. Това, което можем да кажем по отношение на вчерашната търговия, че всъщност имахме смесена сесия и на Уолл Стрийт в първата търговия за седмицата. В момента всъщност пазарите са в очакване на сезона на отчетите. Разбира се, той започна още през предходната седмица, но в тази се очаква да излязат отчетите на компаниите от така наречения сектор Big Tech, т.е. големите технологични компании. Вчера Dow Jones отчете така минимално понижение, S&P 500 и NASDAQ се пак успяха да отчетат ръстове. Сред компаниите, които през тази седмица наистина са така в фокус и ще се следят отблизо техните финансови отчети за четвъртото тримесечие, се нареждат Apple, Microsoft, Netflix, Tesla и много други, но това са сред така най-важните и най-интересните, които ще покажат как са се представили в края на 2020 година. Началото на сезона на отчетите сме, но какво показват до момента данните за представенето на компаниите в Съединените щати? Много накратко, наистина няколко акцента можем да кажем, които са по-интересни. Все пак се намираме наистина в началото на сезона на отчетите за четвъртото тримесечие и до момента едва около 13% от компаниите от S&P 500 са регистрирали, са показали всъщност финансовите си резултати. Технологичните, както казах, едва тази седмица започват да ги публикуват. И все пак от публикуваните към момента финансови отчети, близо 60% от обявените са в финансовият сектор. Анализаторите очакват печалбите за четвъртото тримесечие да отразяват и да показват спад спрямо предходната година. Все пак така прогнозите са, че най-големи ще бъдат така пониженията, които ще бъдат отчетени в енергийния, в промишленият сектор. Така или иначе, в крайна сметка, дори от някои анализатори се говори, че вероятно компаниите ще покажат само технологичните, даже доста добри резултати. И тук те на места дори споменават термин не като по-добри от очакваните, а по-добри отколкото са се страхували. Така че наистина предстои да видим колко добри в действителност ще бъдат финансовите отчети на големите американски компании. Каква е ситуацията на петролните пазари? Отрицателни настроения, мога да кажа, че са се настанили на пазара на петрол. Цените на петрола се понижават, след като избедняващите надежди за бързо одобрение на новите икономически стимули в щатите и увеличаващия брой на новите случаи на коронавирус повдигат доста въпроси и съмнения относно това колко бързо ще се възстанови търсенето, нещо на което пазарите като цяло разчитаха. В по-ранните часове на днешната сесия Brent поевтинява с 0,48%, а фьючерсите върху американският лек суров петрол отчитат понижение от 0,42%. Да кажем, че и двата вида договори, Brent и WTI, поскъпнаха с около 1% в понеделник. И това се случва, да кажем, след като наскоро петролът достигна 11-месечни върхове. Наистина
Очакванията бяха за доста по-бързо възстановяване, с надежди се гледаше към новия пакет от стимули в щатите, но сега малко виждаме охлаждане на оптимизма. В крайна сметка темпът на новите заразени в щатите се забавя, но европейските държави, голяма част от тях продължава да са под строги блокади заради разпространението на вируса. Китай също съобщава за нарастващи нови случаи на COVID-19 и съответно това се пренася върху перспективите за търсенето в най-големия потребител на петрол в света, така че опасенията остават на преден план. Имаме индикации, вече новини излизат свързани с това, че започва да се увеличава пък производството в Либия, което в един пазар с отслабено търсене със сигурност ще продължи да бъде фактор, който ще дърпа цените надолу. Да погледнем отново към капиталовите пазари с потиснатите настроения. Там китайските акции, както стана ясно, записаха на най-големите понижения на азиатските пазари. Джулия Цали обобщава търговията. Азиатските акции отчетоха най-големия спад от ноември. Опасенията на инвеститорите за забавяне на американския пакет стимули и за твърде високите оценки на акциите натежаха на нагласите. Акциите в Китай се представиха слабо, с най-голям спад от септември насам. Китайската централна банка неочаквано изтегли 12 милиарда долара от финансовата система заради предупреждение от нарастващ риск от образуване на балон, ден след като книжата на Tencent се доближиха до оценка от 1 трилион долара. Днес те поевтиняха 6,7% в Хонконг и натежаха на Hang Seng. Индексът слезе от най-висока точка от юни 2018 и отчете най-голям спад от май. Nikkei 225 слезе от 30-годишния връх, а в Сеул Коспи също слезе от рекордните нива, след като чужденците увеличиха обемите от продадени акции, въпреки добрия ръст на местната икономика за четвъртото тримесечие. Акциите в Филипините спаднаха до двумесечно дъно, след като властите отново затегнаха някои ограничения. Австралийския и индийския пазар са затворени заради празник. От Сингапур аз съм Джулия Цали за Bloomberg. Маги, каква картина рисуват най-новите макроданни за пазарите? Бизнес климатът в Германия се влошава. Оптимизмът на германските компании в икономическото възстановяване в началото на годината е подложен на изпитание, именно заради удължаването на ограничителните мерки и на местния пазар, и на външните пазари. Факт, който със сигурност ще отложи възстановяването. Друго важно, което се откорява от излизащите вчера и днес макроданни, това е, че безработицата в Великобритания достигна най-високото си ниво от 2016 година. Отделно от това, можем да кажем, че като цяло икономиката на Обединеното кралство се представя най-зле в рамките на G7, като според Английската централна банка това, което се случва в момента в Великобритания, може да се опише като най-големия икономически спад в страната от повече от 300 години. Икономическото възстановяване изобщо за световната икономика се забавя заради трудното разпространение на ваксините и определено 2020 година е изправена пред доста трудно начало. По-трудно дори отколкото се очакваше, тъй като случаите на COVID-19 нарастват и отнема време за да се започне така процес по масови вакцинации. А въпреки че глобалният растеж все още е на път да се възстанови бързо от рецесиите от миналата година, наистина може да отнеме много повече време в сравнение с по-ранните прогнози. Да кажем, че вече Световната банка този месец намали прогнозите си до 4% растеж за тази година за световната икономика и нещо важно очакваме по-късно днес Международния валутен фонд също да актуализира своите очаквания за световната икономика, така че ще отразим техните прогнози по-късно днес. Да кажем, че така важен акцент от това, което в момента наблюдаваме с данните, които са известни към момента, е, че се очакват двойни рецесии в Япония, в еврозоната и Великобритания. Рекордният брой пък случаи на COVID-19 в щатите. Знаем, че накара администрацията на президента Джо Байден да подготви допълнителни фискални стимули, по отношение на които в момента има доста съмнения дали ще се случат в така спрямо първоначалните намерения. И към момента само Китай успява да постигне V-образно възстановяване, след като наистина успя доста успешно да ограничи разпространението на коронавируса.
Но пък и там данните показват, че потребителите остават притеснени заради новите мерки, свързани с пандемията. Чакаме най-новите данни на МВФ по-късно днес. А освен сезона на отчетите, какво друго ще е в фокуса на инвеститорите тази седмица? Заседание на Федералния резерв ще има в сряда. Отделно от него, това, което следят отблизо пазарите, разбира се, ще бъдат голяма порция от макроданни, които ще излязат, ще станат ясни данните за потребителското доверие в щатите, за доверието на потребителите в Германия. Разбира се, ще има и предварителни данни, се очакват за ПВП на Германия за четвъртото тримесечие и съответно безработица. Ще видим каква ще бъде, какви са данните за безработицата в най-голямата европейска икономика. Като цяло погледите остават насочени и към сезона на отчетите. Чакаме големите технологични компании да публикуват най-новите си финансови данни. Така че като цяло седмицата се очаква наистина да бъде натоварена от към събития. И въпреки, че ще остане един ден от месеца, мисля, търговска сесия ще има и следващата седмица, една търговска сесия за януари, все пак вече в края на тази седмица ще започнем да правим и анализи как изпращаме първият месец на 2021 година и от гледна точка на енергийните пазари, и от гледна точка на капиталовите пазари, за които има вече все повече предупреждения от различни анализатори, че надуват балони, т.е. активите, които се търгуват на капиталовите пазари, в момента формират балони. Затова се говори все повече. Тази дискусия ще се ожесточава, по мое мнение, именно предвид високите оценки, които наблюдаваме при повечето компании. Много благодаря за този коментар, Маги. И аз ви благодаря. Лекар. Това беше доктор Магдалена Иванова, главен редактор на сайта bloombergtv.bg с коментар за събитията на пазарите и настроенията на инвеститорите.